Единство. Хармония и симпатия. Щастие. Любов. Доброта. Приятелството. Такава асоциация предизвика думата мир в тези младежи, които се включиха в организацията на международния фестивал "Да защитим нашето право на мир". По инициатива на Юджи Мията, посланник на мира у нас и Младежкия червен кръст, събитието беше посветено на най-малките. Дойдоха деца от няколко софийски училища. Беше много интересно, много забавно. Рисувахме, там правихме оригами. Това е моето име на китайски или на японски. Тук всички деца имаха възможност да се опитат да напишат имената си на японски. Но най-голям интерес сред тях предизвика именно думата мир. Мир, да не се караш, да не се биеш, да няма войни. Вместо всички на света да има мир. Да има справедливост. В Сирия има голяма война. И някои измират, а други оцеляват. Новините дават бежанците от Сирия. Дават им храна, подслон, но все пак си нещастни. Това е много важен ден за нас, защото нашият палестински народ на първо място се нуждае от мир. Най-важното за всички народи са сигурността и мирът. Без мир няма живот. Аз мисля, че любовта и толерантността са най-важните компоненти на мира. Ние в Индонезия вярваме на първо място в толерантността. Ние сме една страна, но уважаваме различията си. В Деня на мира всеки имаше възможност да напише и своето послание. Имаме нужда да се вдъхновяваме едни други, да си показваме, че мира все още е приоритет номер едно. За първи път Международният ден на мира се чества на 21 септември 1982 година.